Само дни преди изборите в неделя, Горна Оряховица осъмна под полицейска блокада. Пунктовете за проверка са изградени на входовете и изходите в повечето квартали. Акцията се провежда основно в крайните части на града и е насочена срещу купения вод. В рамките на специализираната полицейска операция открита инсталация за канабис в центъра на Горна Оряховица. Има и задържани лица за серия от кражби. След направен анализ във връзка с изборни нарушения и изборни престъпления е засилено полицейското присъствие, като се проверяват заложни къщи, проверяват се магазини, проверяват се автомобили, проверяват се търговски обекти, проверяват се дърводобивни фирми и така нататък. Сигналите основно са за предлагане на пари за набиране на гласуващи. За какви пари? Ами, между 40 и 60 лева някъде. Както казват по-старите хора, всички се осушват, включително и полицията, като двата ни сигнала касаят за вересии на магазин, където евентуално собствениците биха упростили дълговите със цел да гласуват на различни партии. За различни партии. На двата обекта са различни субекти, което е в процес. Това е една първична оперативна информация, която сега се потвържда, проверява. Уважаеми зрители, усмихвам се, защото колкото всъщност е смешно и забавно, толкова и не е. Защото в следващите минути ще имаме един разговор, който вече сме правили много пъти. Изводите вече сме ги давали. Обаче продължават акциите за купуване на гласове по време на предизборна кампания. Тихомир Безлов, експерт по сигурност от Центъра за изследване на демокрацията и членът на Обществения съвет към ЦИК Цветелина Пенева е тук при мен. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Така ви посрещнах в студиото, че правим още един път такъв разговор. Общо взето дежавю. Има ли нещо обаче по-различно? Пак с усмивка да кажа, сега чуваме между 40 и 60 лева за глас. Господин Безлов, извинявайте госпожо Пенева, обаче господин Безлов е наясно с числата и конкретната търговия от своята работа и следователска дейност. Има ли промяна поне в това? Ами, ако си спомняте, пък началото на кампанията говорихме, че 50 лева вече са малко. Вчера чух министъра, че каза между 50 и 100. Едва ли някой може да ви каже колко е средната? Нали? Защото да. Нали, зависи първо от населеното място, зависи от организацията. Много често не говориме за пари. Обикновено е свързано, както коментирахме, с хора, които дължат, дали ще са на магазини в Русия, дали са на заложни къщи, дали ще са на игрални зали за хазарт. Всеки, нали, какъвто списък има, той е актив, т.е. мога го продадете и съответно да получите някакви гласове. Сега, как да кажем, това е част от играта. Това, което МВР се опитва да направи, нали, да тази кампания, проверките, арестуването, повдигнатите обвинения да не са по-малко от миналата. Така че горе-долу това е. Госпожо Пенева? Аз бих започнала там, откъдето господин Безлов прекъсна. Повдигнатите обвинения, за мен тези акции са по-скоро акции за сплашване на брокерите на търговци на гласове, защото не си спомням в публичното пространство да има ясно артикулирани присъди, освен тук-там по изключение. Тоест това, което сега полицията прави, по-скоро са превентивни акции за нас, защото те не водят до разкриване на веригите за купуване на гласове. И общо взето тук не става дума само за купуване на гласове. Тук е една доста по-голяма схема според нас, която включва манипулиране на цели групи от обществото, къде зависими пряко финансово, както преди малко говорихме, къде зависими от техни общностни лидери, или пък от работодатели, или пък ако щете и от религиозни водачи. Поне това е, което ние сме наблюдавали, когато сме ходили на терен. И ако говорим за това как може това да се прекъсне, бих казала, че пътищата са два. Единият път е пътя, който го виждаме тук на арестите, на превенцията и по-нататък на осъждането евентуално на лица, ако за тях бъдат събрани достатъчно годни доказателства. Може би по-големият въпрос, който трябва да си зададем като общество е, защо все още в 21 век имаме такива групи малцинствени и не само малцинствени, изолирани общностни групи, маргинализирани, които се поддават на такива манипулации. Може би това е въпросът, който ние трябва да направим. И отговорът е, че
трябва да вървим към повишаване на първо на образованието и второ на нивото им на икономическа независимост. Господин Базлов, връщам ви на думите, които каза госпожа Пенева. Не се разкрива веригата. Защо не се разкрива веригата? Защо не стигнем до наистина конкретния човек, който прави тази организация, но я прави през поставени лица, хора, които трябва да свършат на практика тази работа на терен, вече в комуникация, разговори с други хора, давайки парите, за да гласува някой за определена политическа формация? Защото е сложно и риск. Защото не е в този смисъл рисково, ако вие сте, примерно, областен директор на МВР в един областен град, вие не знаете какво се случи след изборите. Кой ще дойде на власт? Да, и сега вие, нали, ако прекалите с гонането на лидерите, ще имате проблем. И това го гледаме, понеже коментирахме, че това са 6 избори парламентарни. Да. За 3 години и това го гледаме, дето се казва, редовно, нали, как и го има този проблем. Особено, като не е ясно кой ще победи. Значи, ако е ясно кой ще победи, те, които ще загубят, нали, ще понесат, възможно да понесат така. Имали сме в годините, така си спомням, 1-2 депутати дори, които бяха с ефективни присъди. Нали. Но проблема е всъщност доста, как кажем, културен в някакъв смисъл, защото ние тук говорим, че обикновено е сега, нали, по принцип, през последните 3-4 седмици, ромски общности влизат махлата, събират списъците там на тарторите, намират някакви банкноти, ето, нали, работиме. Проблема е, нали, че вие може да видите на много места в страната възрастни хора, които не са бедни хора, в смисъл, включително имах ще такива примери на хора, които са продали, да кажем, по морето земя. Богати се смятат, богати в общността. Въпреки това отива и си взима 100 лева. Защото смятат, че това е възможност. Как? Какъв е извода тогава? Пак продължаваме да си живеем по същия начин, да наблюдаваме акциите на МВР по време на предизборна кампания, но казвате, не се натиска до край, за да се стигне до поръчителя на цялата организация. Просто проблема е, нали, началото на прехода, да, тогава нямаше по 100 лева, имаше капачки, примерно, за буркани. Или олио имаше, такива натурални истории. Но, нали, това е това, което го гледаме сега. Не бива и да изпадаме в някакъв такъв национален скептицизъм, защото ако се загледате там в по-известните... А има ли го това нещо в други държави? Ими, един много известен филм, който вървеше по 6 сезона май беше... Наркомрежа го превеждаха на български, иначе долар. Примерно в Балтимор беше афроамериканските лидери. Като имаше целият сезон беше за политическата организация. Така. Да. Имаше, нали, съвсем така нашенски подходи. Спомням си един покойния посланник Пардю, който беше много такъв остър в България. Си спомням, след като изгледа да този сериал, каза, нали, аз малко съм преувеличавал нашите демократични традиции. Добре, към финал на нашия разговор искам да влезам вече в чисто политическия терен на предизборната кампания. Госпожо Пенева, като член на Обществения съвет към ЦИК, има ли нещо, което все още предизвиква у вас като организация, като група от хора, които следите процеса изборния, нещо, което е възможно да обърка изборния ден, да се обърка в изборния ден? Аз бих казала, че ние винаги сме били много критични към действията на Централната избирателна комисия в някои предходни избори. Ето, например, знаете какво се случи на последните местни избори, провал на машинното гласуване, което доведе до невъзможност ние като граждани да изберем начин да гласуваме, по какъвто ни дава изборния кодекс, именно машината. Радващо е, че сега много от проблемите, за които бяхме алармирали като Обществен съвет, са намерили своето разрешение. На 25 май бяха сертифицирани машините за гласуване. Имаме изграден софтуер, това са 2 седмици преди изборния ден. Mm-hmm. Така че има достатъчно време софтуера да бъде инсталиран и машините да бъдат придвижени до изборните помещения. Тоест, към момента и машинното гласуване ви изглежда сякаш добре. Точно така. Добре... Хартията за гласуване също се каза, реши, че ще се работи на шпули, които ще са вече съобразно размера, mm-hmm, съобразно машините. Също така, за първи път Централната избирателна комисия взе някакво отношение под размера на параваните, което е малко свързано с темата,
която до сега говорихме, за възможност избирателя така да даде право на своя глас, че да не бъде, да не бъде възможно да бъде заснета бюлетината. Разбира се, решението на Централната избирателна комисия е половинчато, защото тя каза минималните размери, на които трябва да отговарят първаните, но не и максималните. Так му така, се притесних, че толкова пак ще много бъдем с големите стаи. Да. Но все пак тя взе решение за първаните. Що ме казала така, надяваме следващия път да има и друга унификация и общо взето да кажа още нещо радващо. Многократно сме призовавали за регистър на медийните пакети, т.е. ясно да се обяви политическите сили къде дават тези 40 000 лева, които обществото им дава за медийна кампания. Сега вече този регистър е наличен на страница на Централната избирателна комисия. Още повече сега получават две по 40 000 лева, тъй като изборите са две в едно. Господин Безлов се усмихва. Не знам дали ми се струва, че описанието е твърде розово, отколкото е, или наистина и вие така сте обладан от оптимизъм за изборния ден. Оптимизъм обхвана, нали? Аз не бях чувал тези неща. Сега си много по-оптимист. Да, нека да кажем, че все пак ни чака труден процес на приемане на протоколите и броенето. Това не трябва да го подценяваме. Но то не зависи само от органите на изборната администрация, зависи от всички членове на секционни комисии. Първо от тях. Доколко ще се самообучат, доколко ще участват в обученията, които текат в момента, и доколко ще бъдат отговорни към броенето на резултатите. Не е толкова сложно, но трябва внимание и отношение. Добре, към господин Безлов, давам ви възможността, разбира се, ако има какво да добавите по отношение на организацията, това какво ви прави впечатление към днешна дата, но искам да обърнем внимание и на конкретиката на думите на Калин Стоянов, вътрешния министър, за това, че най-много случаи на купуване на гласове са регистрирани в областите София, град и Бургас. Тук изненадва ли ни тази информация или по традиция това са регионите на страната, където все такива? Да, сега София е ясно най-големия град, нали? Имате много възможности да купите. Сега за Бургас, според мен, по-скоро е свързано с така, една специфика през последните години, която се очерта на ръководството там. Добре, моля ви да останете в студиото, защото следващата ни жива връзка, живо включване е именно за обучението за гласуване с машина по селата. Не искам да изпусна възможността, ако видим нещо любопитно, да го коментираме на финала, за което ви благодаря, че ще останете. Наталия Йорданова е на място в гласуването. Имаме и член на регионалната избирателна комисия там на място за разяснения. Как ви се стори така тази среща между избирателите и машината в Глоджево, на пазара? Аз съм била на такава демонстрация в квартал Филиповци, тук в наблизо, и мога да кажа, че грамотните хора, които могат да четат екраните, нямат никакви проблеми да се справят с машината. И даже тогава гласуваха деца, защото им беше любопитно. Децата се справяха много по-добре от техните баби и дядовци. Господин Безлов, с вас се шегувахме за времето и ограниченията. Кажете на финала няколко думи. Да, ако искаме да затрудниме повече така, да има някакво предизвикателство, да се въведе време, нали? В смисъл, който не се бави, там се ускорява би биткането на машината. Благодаря. Нали, но няма смисъл, няма някакво нещо, което аз ви благодаря за този разговор, който премина и в, разбира се, фокуса, сериозността на темата, но имахме и възможността да с усмивка да минем през поредната предизборна кампания като разговор и равносметка до момента. Очаквам ви отново след 9 юни. Тогава става още по-интересно, защото вече ще си говорим в конкретика какво видяхме по време на изборния ден, какви резултати имаме и какво предстои да наблюдаваме като конфигурации и облик на новия български парламент. И разбира се, ще направим препратка и към Европейския парламент, където пък ще изпратим българските евродепутати. Уважаеми зрители, новините сега, а веднага след това на кръстопът след вот анализираме възможните коалиции и партньорства след изборите, но първо новините, водещите теми до този час, гледаме и слушаме сега.